Добре, почнахме. Трябва да съм малко контролиран. Чакай, трябва плясна. Ще забравяме. Какво става, манец? Добре, в най-добрия подкаст епизод, че ще се този път в моя канал. Това подкаст е за моя канал, другия шеф на тяната. Моя да го гледаш, накрая ще ви оставя. На финалния екран ще ви оставя клипа да го гледате. Какво става, тяна? Какво правиш? Добре, много съм добре, много съм свеж и гледам напред към този подкаст. Сега нямам представя какви неща ще искаш да обсъждам и какво ще говорим. Но в крайна сметка това ще бъде един свободен разговор. Да. На всякакви теми, които те те вълнуват лично. Мен също, аз мога да ти кажа моята гледна точка върху нещата. И така. Да, искам малко опит опита, да ми кажеш малко по такива. Да, добре, няма проблем. Според тебе човечеството откъде е възникнало? Как е станало целият това? Директно почваме на тежките теми. Да. Да. Такива екзистенциални въпроси. Да има за хората, те са кипят. Добре, според мен, нищо не засърдя, само тук на стъпен, не знам, че така. Нищо не съм употребял, това трябва да ви е ясно. Искам да спрете на тази тема да коментирате. Аз съм чист, не е гуманя. Да. Така. Откъде е тръгнало човечеството, така ли? Еми, сега, както ти обясня, аз нито съм... Как да ти кажа, нито съм Нострадамус, нито съм Едгар Кейс. Или това ма да ти кажа, се връщам във времето, откъде е тръгнало, но има доста теории по темата. И аз съм привърженик на няколко от тях. Което аз, защото аз съм ти гледал един кипчуги, като мреш, почваш се в ново тяло, почваш пак да се дръзваш, да се справиш, да гърваш хората. Знам, че вярваш да, много за гробния. Да. Въпросът е, че тогава, като си ме гледал, като ги говоря тия неща, аз реално погледнато пак също говоря за публиката, но само ги загатваме така отгоре отгоре, да, като сега примерно ще надникнем в дълбините на тая концепция. Да, дали, примерно като умреш, окупираш ново тяло и започваш да повтаряш същите грешки в живота, пак да правиш едно и също, докато не се научиш, че не трябва така да извисиш. Нали? Да. Духа на тялото, разврата, суетата и така нататък, тези неща, които са грях според Библията, религията. Нали? Религиозно ме колев, за крайна сметка това беше, нали, контекста, да, на тия глупости. Да ти кажа честно, аз съм привърженик на ветвята за прераждането, защото сега ще обясня, що. По простата причина, че така като се замисли човек реално, никога не се съчувствал мъртъв, нали така? Да. Реално погледнато, ако вземем теорията, че нищо в Вселената не се губи, дали било то органична материя, енергия или така нататък, няма как се изгуби. Плюс това в Библията е казано, че човешката душа е вечна. Да, обаче не знам дали мога да вярваме конкретно на този текст на Библията, защото те там има много противоречия. Като например, че душа има само човека, животните не. Което това смятам, че е абсолютно погрешно. Ти какво мислиш за това? Мисля, че животните нарушават, как те. Да. Защото има едно, направих се едно случай. Защото в крайна сметка тези животите изразяват емоции също така, като привързаност, обич, това. Аз това стана вегетарианец. Кучетата. Да. Ти стана вегетарианец, но добре, аз съм спорил примерно с някои вегетарианци, като например каската, Дянка Лича, да, не знаеш. Той не го почна. Да, сега ще разкажа история. Говорим си един път и така по месенджър. И аз му обяснявам, че си почвам диета, това нова, но съм дебел, аз съм Делян Певски, шиши и така нататък, шегувам се, да, естествено. И му викам, бям само месо и салати, примерно. И той викам, как така ще едеш месо, такова, защо едеш примерно нещо, което е мъртво, вкарваш го в тялото си, очакваш да донесе добро. И аз му обяснявам, добре, нали, от хиляди години хората са били овци, събираши, които убият, това ядат и така нататък, викам, как така без месо. И, така, и му казвам един вид, че... Нали, трябва да, и дори в природата е така, животните примерно трябва да убият, за да се нахранят. И той нещо ми вика. Добре, вика тогава, Стояне, отиди, вика, заръба една крава за врата, ама я уби, вика, ти сам с зъби, и после, вика, я изяваш и така, я ръбай, както е сурова. И аз тогава много се смях, защото и това има логика, нали? Ама аз му обяснявам друго. Примерно, добре, хищника е предразположен, нали, хищниците, които те убиват със собствената си енергия, трябва да има сила да нападне, да убие животното, да го изде, да го преработи и така. Примерно, крави и такъв добитък, който преживете, ядат само трева. Нямат нужда от месо. Това е въпрос вече на ДНК, как е заложено ДНК-то, но реално погледнем, като погледнем схемата на животинската среда и природата, там е примерно един, как да ти го кажа, като постоянно някой убива другия, за да се нахрани и да продължи да драпа. Така казвам. Да. Не се ли мисля, че някой може да прекъснеш някой? Дори на микроскопично ниво. Става просто за някакви организми такива. Да, точно. Баяци, мравки, ларви и това. Тя, ако дължи ли да ги дължи?
Аз, аз не убивам мравки и паяци, като видя, защото моето се забожествено ми се едва един път петката ми го казва. Не, според концепцията на Буда, трябва дори ако видиш мравка да не я стъпчеш такова, защото трупаш лоша карма и така нататък. Да. Аз не съм индиец и не знам толкова много каноните там на будизма и така нататък. Към кое се превързваш повече? Към... Даже съм сигурен дали индийците бяха будиците, но мисля, че да. Не, хиндуизъм. На кое си повече превържат? На вашето е от маймуните или че Господ не е създал и... Не, това за маймуните е пълна измислица на Чарлз Дарвин и така нататък, т.е. конспираторите и той е един мърсен еврей. Нали, с извинение за това. Въпросът е такъв, че няма такова нещо произвизане от маймуните. Генетичният код е заложен и направен той от генно инженерство. Примерно в древните митови легенди е имало, как така, първият човек, примерно, е хуманоид. И той не се знае откъде е слязал. Защото пък в Библията пише, че огнените колесници слязоха и взеха Аврам в небесата, показаха му царството Божие, после пак го смъкнаха. И огнените колесници, интерпретирайте, са рисувани като космически кораби. Защото, примерно, като помислиш за ацтеките и майите, като са дошли испанците с тези огромни кораби по водата, те са ги мислили за извънземни. Кой идва с такава дървена лодка да плува по водата, те не знаят кой е това нещо. Да. Или индианците, като са видяли хората да яздят коне, като ги налазват там в резерватите, за тях това е било невиждано. Имаш право на да отнесна. Еми, за какво тогава, като според тебе има душа в животница, за кого ги трепиш? Мисля, за кого ги ядеш? Така е настроена природата. Те като се роди хищника, той инстинктивно трябва да ходи да убие, да се намери храна, за да продължи да живее. Той няма друг начин какво прави. Примерно тигъра не може да ходи да пасе трева. Да, ама не знаеш, че ние хората не сме създадени да едем месо. Преди тия кошешки зъби даже сме ги нямали, те също с еволюцията. Начало. Да, но не е сигурно за какво сме създадени ние. Защото като са били на времето, като е обикалял неандерталец и това и това, той е бил друг генетичен вид, много по-набит, мускулест. Много по-тежък и горе-долу има силата като на шимпанзе, повече от човешката, който е Homo sapiens в момента. Обаче много интересно, защо изчезва неандерталеца и идва Homo sapiens. А защо теорията на Дарвин да я няма тогава според тебе? Теорията на Дарвин... Това има еволюция, защо има имунити да не са пусна някаква еволюция? Не е сигурно това нещо за еволюцията, не е потвърдено. Как така ще еволюира вида в друг? Това не е потвърдено. Еми по някакъв... Да, това е не потвърдено. Това са кръстовски такива неща, както на времето човека преди около 100 000 години, мисля, че опитомява вълка, той му стана и добре приятел, там започва вече расата на кучето и така нататък. Защо има тогава бели и такива и по-тъмни хора и още по-бели? Еми, точно за това може, точно това може се замислиш, че примерно няколко извънземни раси са били тук, те са създали няколко вида хора, защото реално погледнато различната раса е различен вид. Е, някой спрятава... Те са предразположени към различни генетични маркери, болести и така нататък. Има ли пък на тази планета, може да ги няма точно тези неща, които ги имало там на тези. Еми... Може да са намерили спасението. Да, тя е много дълга тема това и все още никой не е наясно какво точно се случва. Само има във всяка местност и фолклор, има легенди за създателите на хората от Африка са едни, но много неща са сходни по целия свят. Дори по тези времена те няма как да комуникират и без други. Как са писали и се рисували тези легенди, това е загадка. Да, ами тези неща, където си ги рисували, според тебе, не трябва ли някой човек да ги е видял някъде, че да ги рисува? Естествено, че трябва да ги е видял, за да ги нарисува. Защото как ще му дойде това нещо иначе? Да, няма как да му дойде, затова всички тези неща, които се опитват да наложат хората, че това са едни приказки и няма нищо общо, не е така. Защото реално погледнато, цялата история в древни времена е написана от писанията на хора и такива неща, свидетелства и така нататък. Аз съм слушал по първо една теория, че като Исуса го разпорил на кръст, тогава римския император, който е бил, е взел примерно Библията и била 7 книги. Знаеш го това нещо? И той ли е прочел тия книги, е измерял някакви неща от тях, после следващо? Тогава не се е наричал Библия. Това е бил Стария завет на Бог Яхве, да. Той, който е кръвожадния, който иска да изпита Авраам. Да заколи децата си като агни и така нататък. Е, защо има нов и стар? Някой го е писал, променял и някакви неща. Ти ме трябва да се отстояне според кой е грешно да изложиш. Според кой? Или примерно да според кой е грешно. Сега има едно нещо, което се нарича кивота на завета. Арка да Ковенът. Това се нарича плочата, с която Господ пръста си е написал 10 Божии заповеди. Да. Това нещо има легенда, че то се носи в един саркофаг, златен, и не може да се доближават хора до него, да го пипат, защото направо който го пипне, умира. И в Библията, доколкото е записано, в радиус от колко километра евреите, като са обикаляли с това нещо по време на имало и битки, когато нали, те са преследвани навсякъде в целия свят, тяхната раса не се асимилира от другото население, те са си евреи и така. А сега вече защо са ги преследвали хората и са ги оценили като сгадни виждана навсякъде да ги прокурят, да ги изтрепят? Това също е въпрос на друга тема. Хитлер по тази логика... Въпросът е, че много недовършваме темите. Ти ме питали на някои неща,
Аз ти отговорих други, горе-долу така съм. Не, пак всичко се е на темата за човечеството. Да. Е нещата, защото... Много загатваме отгоре-отгоре, защото все пак това трябва да оти иначе 12 часа тук да не спрем да говорим. Да, това е много дълго. Да. Казваме се, по-така кратко работа. Да. Подава как Хитлер не е ли един от хората, които е мъчил да направи преврат, защото нали, евреите държат всички скъпоценни неща като кивота, жезала, нещата на Господ, където се вярваш. Да, има една легенда, че в Етиопия е скрита една църква, но това, доколкото знам, не е истина, само така се говори. Добре, Хитлер, какво... както и да е бил Хитлер, е... как да ти обясня? Имало е някои неща така, но целият този план да се изтрепят всичките евреи и така нататък по такъв масов начин може и да се е родил в неговата глава, но не съм сигурен за това, защото евреите отдавна зионистите искат да направят да създадат държавата Израел. Обаче имат един проблем. Няма как да накарат обикновения евреин, колкото си има бизнес в Германия и така нататък и си живее в Европа добре, да отиде в някаква пустиня за обиколен от арабите в ивицата Газа и от Иран и да ги изтрепят и няма територия къде се нанесе, дори и да го създадат. И те трябва да измислят един глобален проблем. Когато всички евреи се усетят застрашени, единственото спасение ще бъде в Израел, обетованата земя. И затова трябва да се изтрепи известна част от населението на евреите. За да може да и то най-бедните и така нататък, за да може всички да си кажат never again, никога повече, нали, превод. И да се изнесат всички към Израел да основат държавата. А защо толкова много искат да спазват тия легенди за обетованата земя и така нататък евреите, това вече е друг въпрос, само те се знаят. Защо искат да следват 2000 годишна приказка и така нататък. Защото може би не е просто приказка, има нещо специално на това място там. И аз не съм много ясно вече по тази тема. Да. Ами да сме много скъщен за нещо по-скоро. Сминирай, ти си хоста в момента, да. Става просто за твоя подкаст, ще питаш какво си искаш. Еми, искам да питам за фейк рапър, също дето, защото в принцип си underground, но си в среди си комуши за ония маняци, дето са пеят, са правят на гангстери, мангстери, а пък гледат американци, ще правят такива клипове. Вкарат някакви оръжия, дитски. Бе, не бе, сега ще обяснявам. Това да правиш музика и да пееш някакви неща, на които хората са кефят, не е задължително реално на теб живота ти да е такъв. Защото на хората, които живота им е такъв, те свършват до животна присъда или убити. Ще дам пример Black Mafia Family. Една група в Америка. Те са хората, които имаха интернационална схема за продажба на дрога, направо сакови, тонови, много пари. Те измислиха това нещо в дискотеките, като влязат, направо са сака с парите, да валят пари, make it rain. И тогава Lil Wayne прави песента make it rain, мотивиран от тях. И цъкни някой път в YouTube, виж в момента членовете на Black Mafia Family, какво се е случило с тях. Главатарите са с доживотни присъди, дават интервюта отвътре от затвора, другите са гръмнати в gangster shit, такова drive-by killing. И това е. А плюс това да ти обясня за другите рапъри, които, примерно, ако си наясно и се интересуваш, всяка седмица някой рапър е убит в Америка. Който дори, примерно, не са презентирали, не пеят генгста, на това, това, но не е активен генгста. Постоянно някой е гръмнат, убит заради един часовник или това, на това. В Америка той е генгста лайфстайл и това с много тежки последствия. Амин. Да, както Тупак пее песните си и в интервютата си, това е просто музика, това е This is not supposed to be my life. Това не се очакваше да бъде живота, но накрая така свърши живота му, гръмнаха го, кюмаха го. И така е приключи. Но те там са много генгста, защото единственият начин е в Америка да излезеш от това гето, те живеят изключителна бедност. Направо циганина е скъсан, с тениската оплескана от Макдоналдс с кетчуп, драпа в гетото, не може да излезе да напусне гетото и те са, как ти обяснят, те са толкова изкривени в тяхната представа за живот, че те друго не са виждали. Когато някой го направи и примерно така бедност, вече се озове с ламборджините и това, това, I saw my wrist, за да глупости. Това, примерно, за другите хора виждат този резултат и който е малко по-умен, примерно, има психика, да излезе и да приключи с криминалния свят, а да остане само шоу-бизнеса, където не трябва да бъде генгста с отията на кръста и по някакво време си приключи милионите, заради някакви такива отживелици, примерно, да бъде генгстато да бонс, нали? Както време на време и аз съм се надъхвал, когато съм бил превъртял и губя връзка с земята. Плюс това човек музиката много влияе. Ти неща, като ги слуша човек постоянно, аз примерно на много брутални музики, примерно като вляза в Tunnel Vision, съм способен да правя много големи глупости. Тая музика превъзбужда, слушаш ги тези неща, те ти правят една картина такова, едно възприятие, че разбираш. Много надъхва. Музиката е виновна да за твоя живот, но до някаква степен. Не бе, музиката не е виновна за моя живот. Като си нормално мислиш, човек може да слушаш всяка музика и да правиш граница между реалност и това, и другите неща, и филми, и това, това. Какво означава това, като
Но все пак да направим някакво сравнение. Когато излиза кръстника в Америка, има след това интервюта дадени, членовите на Коза Ностра, дори които са на по-ниско ниво, след като гледат този филм, направо правят още 3-4 убийства, само повлияни от кръстника да бъдат генгстър до края. Разбираш ли, излишни убийства от параноя и от това да бъдат като Марлон Брандо и така нататък, ако не си наясно. Филмите и музиката много влияят, да, особено и на хора в криминалния свят. Това там е бестселър, този филм там. Има хора, които примерно от затвора дават интервюта, след филма, какви неща са извършили, повлияни от трилогията и такова. Не, ме, цим, кога се запали да гледаш толкова много такива филми? Още от много малък. Аз говоря английски перфектно от 16 годишен. Без да съм учил никога в училище. Прави си сметката колко съм зарибен да гледам, да слушам музика, плюс това сега мозъка ми някой път е като компютър, да асимилирам, връзвам всичко, виждам българския текст, слушам коста и разбирам в каква ситуация човекът го е казал, ядосан, това е ваше, от всяка дума има значение в какъв контекст се изговаря и такива неща. Каква музика слушаш в момента? По принцип, като съм трезвен, обичам винаги да слушам рап, хип-хоп, това нова и някаква поп музика, обичам и френската музика много, защото като ги слушам, разбирам какво са пее, нали, другите хора, нали, така е, как да ти кажа. Да. Да. Но по принцип нямам граници, мога да слушам и мазните чалги, както са ме виждали хората, когато да. Са виши и така. Това ще аз слушам, има ли някакво разделение, някакъв път, били са от тия манеци, дето са били рапърици в квартала и са били чичалгар, малгар, работи? Не, като съм бил малък, примерно на 14 години и аз съм хора като Миша Мара по едно време, това това съм бил повлиян да се рапър малко с по-широките рапа. Да. Временно, минал съм аз през всякакви такова. Метал бил ли си няма като? Не, никога не съм бил метал. Метал, грънш или някакъв наркоман да спи като жава на какао на пясъка там, да еди гъби, да не знае къде се намира. Емилката в метал носки на този стил грънш иска да е такъв. Да е, нищо ми иска Емилката да е грънш, нека да бъде грънш. Сега всеки сам си избира стила, но аз никога не съм бил такъв стил човек. Е, от какво ти повлия стила повече? Зависи ти какъв човек си, на какво са кефи живе, всеки си избира неговия стил. Е, средата не е ли много важна, ако от малък трън са ти пускали рап? Що да, средата е много важна. В нашия квартал и това мама ние се кефихме много на рап и на такива неща. Да, не че примерно петък и сълта не сме се напивали до козирката на някакви чалги и това. Но като цяло, като се слушаме ние музика и това е било кеф, ли сме са много на рап. Да. Пушили сме и треви и глупости, сме висели в компютрите, нападкани, нощни мрежи, работи, такова. Всякакви неща, всякакво, обяснявам, нормални работи и нормално детство. Завъртява ли си някакъв бизнес такъв, дето ти е легален с фирма и може ли си нещо като магазин? Че... Имал съм, да, имал съм доста такива съдружения и така нататък. А заложни къщи и такива неща? Не, заложни къщи съм нямал такива неща. Е, защото тогава нямаш още отворен, нямаш толкова много масло заложни къщи. Сега съм много помисля за това, тя поправя си. Еми, сега ще обясня, в най-бедните държави най-много върви комара и заложните къщи. Защото там потребители са най-отчаяните хора, които правят импулсивни решения, кара батата си, се ишиш машинките, ти си заложиш какво паниш и такива неща. В казино работил ли си? Знаеш ли работят с машинки? Не, не съм работил в казино, не съм работил, даже не мога да се спомня. Но за кратко съм се пробвал да работя за някакви хора, но предимно съм работил за себе си. Защото ми показах мишка с ти бая неща караш. Ходил ли си някакъв, използвал ли си ги като професия? Не, не съм, имам всички категории почти, ама не съм ги използвал като професия. Просто съм искал да бъда транспортер и да мога да карам всичко да го имам в книжката. Оставям само да си изкарам категория за мотор и скоро ние ще изкарам. Просто така да има, ако се наложи. Да. Трити хикса, Вин Дизел, знаеш. Да, историята с колите са истински всичко. Да, да, с колите са истински, много хора са присъствали на такива екшен сцени, които те са по принцип много опасни. Не съм супермен, като съм в колата, винаги е можел да стане някоя брутална катастрофа и всички ти заминем от този свят. Но не се е случвало, така че... Ами мисля, че точно така, че си вярвал много, когато си карал колата, примерно и когато правиш нещо. Мисля, че Господ ме е пасил, защото да ти кажа честно, това е като да кажеш, никога не съм се давил. Един път се случи и ще заминеш, така че човек не трябва да се надъхва и вече от тук нататък съм по-зрял. Такива екстремни неща не смятам да правя, освен ако не е контролирано да ми се обадят от Ауди, да ми кажат, че те днем най-ново тези осмица, искам да си нашия кемблок, искам да изкърчиш тая машина, да видим какво правим. Тогава да. Е, ти се кефиш много, ти се кефиш начин много на коли по тази, защото транспортираш. Еми кефа са, да, но се кефа реално като съм аз вътре в колата. Да, не може да я правиш някакви работи, смисъл, ако... Не разбираш от сервис на колата някакъв? Не, не съм такъв, не разбирам от сервис, не съм механик. Защото в колата сега съм много запален, аз си говорих с един приятел наскоро,
че като, той като учил в университета и компанията била така, всички си говорили за коли, кой си чипосал колата, молата и той направо стъпал да крачи назад и съм махнал от тях, защото и Стара Загора беше ти. Не, не съм такъв маниачен, постоянно да говоря за коли, марки, това се занимава там Филип от Бричка и... Да, да. Не съм аз този човек, аз обичам само да ги използвам колите и да такова, не им предавам голяма важност. И... А важно е да е скъпа кола, бе? Да ти кажа честно, обичам да се чувствам пяка кола, но не е толкова важно, ако нямам средства, мога да се возя и в друга кола или за такова нормално. Не съм такъв... Е... Мисля, от някои ред примерно имат 100 000 лева, имаш 5 кола за 120. Не, не съм такъв тип човек аз. Защото има... Не. Филип постоянно бърза за цялата. Не, не, аз не съм от тия. Филип от Бричка. Не съм и от тия да парадирам коя кола, да се снимам до някакъв някой шматка си, едно не е виждал. Не съм такъв човек. Нали, обичам да снимам себе си, не е вещи си. Чувстваш се като иноватор в нещо в това, което правиш, но като клипович. Как изобщо, как се почувства първия път, като спа някой за снимка или като станеш, кога изобщо го усети това нещо? След първият път, като стана вайрал, беше едно интервю, където съм хванали в такъв период, отличния ми живот се е случило нещо, има чакаха камерите. Аз просто набързо им обясних, то взе, че хората много се изкефиха на тия глупости. После снимка, такова, дай се видим, гледат, ма в очите си едно съм някакъв извънземен, такова ми е странно, викам ти с което стана чак пък толкова. И така сега, чак такива неща, молят се се. Аз съм в крайна сметка един квартален чакал и такова. Да, не се възгордял такова нещо, кажеш сега. Не бе, няма на какво отгоре, за какво ще се възгордявам, защото съм направил толкова. Има ли според тези звезди в България по тази бъде? Даже от някои неща се срамувам, че не са били за видео и така нататък, но в крайна сметка. Колкото е станало, е станало. Хората за пак скифят, защото си искат да покажа. Еми да, аз не смятам да бъда някакъв фалшив герой в интернет и да повлиявам хората да правят неща, в които аз не вярвам или така нататък. Ако искат да ме следват, те ще ме следват за това, че съм честен, като казвам, тогава е било така, сега е иначе. Това правя, беше грешно или не беше, аз преценям, който иска вече. Ами хейтерите, дето ти изкачат, дето чуят в коментар, някой път изкачва ли ти някакъв хейтер да ти каже нещо на живо? Не, нали? Ами как се справиш с хейт коментара? Да не, бе, не ме интересува хейт коментара, бе. Всеки има хейтери, бе. Да. Най-добрите хора защо имат хейтери. Ами не ти ли влияят на тия коментари? Не, не ми влияят, не. Вътрешно всеки един хейтер ти гледа всичките клипови чупки и това, това иска да бъде като теб и някакви такива неща. Те са един wanna be haters. Това по едно време се бях фокусирал много в хейт коментарите, много ми повлияха смисъл на самото мислене. Това е, защото ти си по-такъв различен персонаж, малко по-несигурен, това нова и по-така, нали, мека душа, където ти обясня. Да. Как да я преборя тази несигурност? Еми, не знам как да я пребориш сега. В крайна сметка, дай някакъв съвет. Понякога не винаги аз съм бил надъхан и това нова. Човек си има периоди, които примерно почва да се съмнява изобщо в някакви неща и свои виждания. Всеки си има един такъв вътрешен разговор с себе си в някакви периоди, когато се прави ретроспекция на живота, какво направи, така ли е трябвало да си види грешките, да размисли. Разбираш, никой не е през цялото време в топ форма, съм го казвал и на други разговори, да. Еми то, аз точно ме след Gangsta Shit Routes, тогава изобих тази увереност. Аз преди това не бяхте, бях по-надъхан, бях така, не си казах, бях много по-уверен, не знам какво ми стана. Какво ще че Gangsta Shit Routes? Човек, замисли, примерно, реално, бил в някакъв период, като е по-малък, това на това, повлиял се от някакъв стил на живот и така нататък. Да. Това не значи, че ти трябва да оставиш промит мозък до края на живота си, да се вглъбиш в някаква концепция, която тя е, как да го нарече, дори изкуствена, разбираш ли? На всеки един Gangsta Shit Underground, крайната му цел е да стане накрая легал, да излезе и да спре да рискува да си живее живота, разбираш? Да, наистина това е. Както, примерно, ако си гледал филма Сал Пачино, Just when I think I got out, they pull me back in. Такова, разбираш ли? Точно си мислих, че съм излязал, пак ме връщат обратно и такова, разбираш ли? Да. Да. Реално това е цялата работа. Ето това не е ли задържа, аз съм го изпитал това нещо. Аз съм си казал, спирам, сега спирам да се занимавам, а то филма е, че парите си, лесните парите си харесвате. Никой, аз и след това съм виждал и приятели, деца ми казват. Това е най-големия филм. Да, виждали са какво става с мене и аз съм виждал какво става с тях. И съм им показвал, те са ми го казвали след това, но никой не слуша, докато не дойде тежкия нощ. След това почваш да виждаш в една депресия, ставаш несигурен. Така е, лесните пари развръщават, понякога да правят малко по-арогантен, да. Понякога да правят да се взимаш много на сериозно, да гледаш на себе си като на някакъв по-специален, което е илюзия. Човек трябва да бъде здраво стъпил на земята и малко като почне да се отделя да гледа така нещата с лоша преценка, сам да си дава спирачки и да си казва, чакай малко, why not? И аз се осъзнае такова. Защото иначе могат да станат грешки, които са необратими. И така. Но ти имаш ли хора, които ти казват, стояне, след малко на да, и имам много такива приятели. И ги уважавам, и ги обичам като братя.
Те си знаят кои са. Да, няма. Да. Защото често вече някой, да се обиди там някъде. Ти е много хубави приятели аз. Те знаят, че дори да съм горе, дори да съм долу, дори по някой път да ги забравя да ги пренебрегна. Може да видим с една година, може да си кажем всичко, никога няма се отчуждим. И такова, аз държа на тия приятели. Имаш ли истински приятели от детството? Имам, да. Защото при мен аз... Имам, да. В крайна сметка едно приятелство, укрепят спомените, преживяни неща. Човек, за да ти е истински приятел, един човек трябва да го видиш в всякакви ситуации. Трябва да го видиш, като имаш много пари, като нямаш нищо, като си под нулата, като си изгостиран, като си превъртял, като си ненормален, като си в депресия. Разбираш? Да. И имам такива приятели, да не са доказали. Просто... Изтърпявали сте деца, да. И са не помогнали. Аз съм приятелите от детството, които са, защото нали има една теория, че примерно до 7 класа също си ни хора, след това късме нещо чудещо си защото... То не е теория, то това е истина, да. Защото... Ти до 7 класа си един човек. После, примерно, придобиваш някакъв по-такъв уверен характер, минаваш други години в тинейджърството, тогава, примерно, може да имаш други интерес. Както до 7 клас правиш някакви неща с приятелите си, после почваш да правиш други. Почваш да събираш такива, примерно, дето ти е такова бръмчета, искате само да правите бройки и да чукате някакви жени и това това е такова. Примерно някои от старите приятели за такива работи може да не стават, може да са задръстени, някой да прави с тях, като примерно става като ин и ян. Такова. Да. Нали, нямате общи интереси. Цялата работа е общите интереси и така. Ами, ти нали си за, нали, имаш по-голям брат? Да. Еми, аз съм по-голям. Той не заше ли с него и с него ти време си за така с по-големи хора? Значи по-големи ми брат няма нищо общо с мен. Той човек е, беше художник, висшист, така нататък. Супер възпитан човек, нормален. Такова. Въпросът е това няма никакво значение. Примерно той винаги ме е взимал примерно при купони с по-големите си, такова за ученички работи. И той е такъв брат, дет никога не ме е изрязвал да си по-малки. Такова няма да взимам, винаги ме е взимал и такова. Да разбираш, аз съм направо златен брат. И аз точно, аз за да. Това нещо не съм много, много брат. Да, може да сме много различни такова, но ние сме братя, разбираш, да. Няма значение това. Той ми знае всичките проблеми и така нататък и в крайна сметка винаги ми е помагал и такова. Не си ли имал период, в който Аверичум, като си бил малък в компанията да са тагаври или да са такова как? Не, няма такива неща. На брат ми Аверич са били, нали ти казвам, съвсем други хора, не някакви мърши и такова. Плюс това, как ти кажа, няма такива неща. Е, не си ли се чува, ако усетиш някъде тагаври по-големи, такова, не си ли както тъпваш, тъпиш ли го ли стръваш, не се занимаваш? Не бе, всеки имал като е бил ученик, като се движи такова да. По-големи ученици, някакви такова работи, нагляди базици, мазици, такова е, ела тук работи и такова. А това е вече било втори, трети, четвърти да, класа. Не, просто не, как си реагирал, дали са спичал повече на такива неща, аз не знаеш, аз съм по-такъв притеснен, такова, ще му кажа, да, брата, я заминай си, такова, ако му занимаваш. Ми не бе, ма като си бил дете, може си се спичал, ама всеки изгледа от ситуация по различен начин, такова, разбираш. Той според ситуация, както го усещаш, някакъв път се сбива, от мен друг път не. Ами да, бе, вече като станеш малко по-голям, вече като решиш, че може да настръпваш такова, никой няма да се оставиш за такова. Ма зависи според ситуацията. В крайна сметка ти не можеш да си длъжен да се справиш с всички, то няма как да стане, винаги има някой по-голям от теб и такова. Разбираш? Те, винаги ще изкочи някой. Ами с... Трябва секунда следя темата. Темата. За мъжката, ако смея, какво мислиш, че с Лав Мишах да говорим за това нещо? Сега за мъжкото... Ти имаш брада, но блек се държиш на себе си. Е, сега зависи кога ти е пораснала брадата и... Е, да, ама аз съм да гледам ти, който си винаги с брада. Е, ми дай, ама аз си имам брада от 16 годишен. Не, да, няма обръснат такова, тани гол, много рядко. Не, гол не мога да се обръсна, изобщо мразя да си гледам физиономията, стана една кръгла голяма картуна, Шрек и такова. Не се възприема, обичам да съм с брада. Е, били си присъдила от примерно коса, ако почнеш да опрещаваш това, не помниш за това? Много ясно, че бих, как ще ми опада капачката и такова. Макар че надявам се да не се случи, но случва се на много хора. Няма, не, защото до сега не се чул. Не, по принцип, той смятам, че се предава по мъжка или не, баща ми точно си има коса, не е пише. Да, даже дядо има, то не си някакво. Въпросът е, че като почне побеля, какво ще правя, защото ми е много къса прическа да, и е там вече тънкия момент, но аз ще го измисля. Да. Добре, еми, направих много добре подкаст. Не смятам, че се получи добре, да. Смятам, че е било интересно на зрителите. Сам, чак да питам нещо, дали мислиш нещо като мръж да пускаш? Това съм много такъв ранен етап. Какъв мъж да пускам в момента? Кой съм аз? Аз съм в момента никой. Е, що е не така? Колко време си работи? Добре, аз съм края на простотията. Какъв мъж да пускам? Ами... Свали климатика, ако? Да, или, пример, или какво беше другото? Не. Аз няма да остана с такава история в интернет. Сега няма значение кой е било началото. Важното е какво ще стане.
има време, който му е интересно да го наблюдава, ще видим на къде ще отидат нещата. Мек, къде може да гледам сега като Инстаграма, че го няма? В YouTube канала ми, Инстаграма ми го няма, там съм го отбелязал, скоро смятам, че ще го върна. Ако не го върна, ще направя нов и ще гледам да се преборя за синята значка. Те хората ще разберат къде могат да ме гледат. Като се пусне Инстаграма, ще стане вайрал. Сега просто загрявам и така. Еми, с Инстаграма как става филма, като го отправяме? В смисъл... Не, така фалшив профил ме е репортнал. Той има същите снимки като мен. Инстаграм поглежда, че моят десеници махат мен. И така. А, от неговия от... Да, докато се обясня там. Да видим какво ще прави. Това е в общо линия и смятам, че приключихме. Да. И това е. Абонирайте се за неговия канал, за моя. Да. Един лайк. И пак ще направим някакво. Чао. Живот и здраве. Айде. Е. Да си го познавам и който там. Три усилия. Кога е основно питане? Добре беше, еко. А? Добре беше. Ко? То подкаст става по-хубав от твоя. А? Няма значение, се радвай той. Добър подкаст, кой въпрос задаваш?